Здравейте колеги, аз съм Петър. Вие сте с автомобилен чат. Вече е 2019 година. Искам да ви пожелая живот, здраве, лека, безаварийна, да е мирно небето над нас, много щастие. Искам да ви благодаря, че харесвате, лайквате видеята, шервате видеята, абонирате се за канала, ударите камбанката и там каквото ви харесва и коментирате. И че се обаждате, че се свързвате с нас и че правиме тези видеа. Дет се вика, ако не сте вие, няма да ни има и нас и тези видеа. Искам едни специални поздрави за колегата от Пловдив, който случайно гледах негово видео. Той каза някакви много готини думи за нас. Така да върна малко жеста. Много се радвам, че има такива хора, че правят тези видеа и дано да има и повече хора с такива видеа, че да е хубаво за всички нас. Някъде видеото около, може и малко след неговия имен ден. Честит имен ден на патерици, да си жив и здрав. BG Cars United, BG Cars United, лайк. И ще си говорим за Passat B7 2013 година. Това е Деян. Няма да казвам Дел. Обаче. Няма проблем, всичко е наред. И на мен ми е приятно. Радвам се да се видим. И че се включа, и че си отдели време, защото всичко е назор. Всичко е винаги време. Радвам се, че си измил колата. Да. Която си беше твоя грижа. Да, как представяте моята кола? Аз нямах проблеми да не я измиеш, но прави впечатление на хората. Хората да виждат автомобила как изглежда, като е измит, така е по-добре. Бързам и направо те почвам. Почвай. Почвам те направо, защото наистина няма време. Звънят телефони, страшна работа. Да. От колко време си горд собственик на този Passat? Горд собственик съм от края на 2017 година и 2-3 месеца. Добре. Доволен съм от колата. Горе-долу вече може, ти е направо, вече може да поговориш. Мога да поговоря за нея. Двигател, който съм взел с двойка дизел 140 кола, най-масове, популярен, има всичко за него. Двигател, да, най-малкият двигател. Има майстори за него. Има, да, като ти иш Passat, всеки ви казва Passat, че всичко е, да, знаем го как става. Доволен съм, по-малко коне, 140 кола, за града ми е идеално, малко извън града, като се понатоварим с семейството, защото 4-членно семейство. 4-членно семейство. Да, колички, багажи, столчета. Хубаво, че ми кажа, че ще те питам за тези неща. Стотката пътуваме. Гледам, че имате сноуборд. Да, карам сноуборд, да. Шейни, да, също скачам. Всичко е вътре, удобно ми е, много ме е добре. Значи те си в целта семейен автомобил, пространство, доказан, здрав и т.н. Количката, знаете, количката слагате с гълътия, слагате така и до нея коша може да оставите, толкова е широка вътре, че... И отгоре и сноуборд. И отгоре още може да слагате, който искате, широка, удобна е колата. Рейлинг, или както му кажеш, преди погореване. Не съм сложил още някакъв сноуборд багажник, но за напред има време. За сега се справя... Може би след няколко години, като почнем да ходим цялото семейство на ски, на сноуборд, кой каквото кара, може би тогава ще помисля защото няма да стигне мястото. Колкото и да е голямо, пак няма да стигне мястото, нали? Така че... Аз те почнах и затова ти го пожелавам честита нова година и да ти върви всичко по вода. Мерси, всичко наред да е с начинанията. Ще те разпитам аз за тези неща, май във втората част. Тук да си говорим. Какви ядове са? Почваме с ядовете, да минем после към... Ядовете, ние поговорих малко преди това, че идеята е, че купих си по-такъв автомобил от представителство с цел, че давах малко повече пари за колата, с цел да са реални километрите, и като я карам да имам малко по-малко ядове от другите коли, които са по на 120 000 км, като ги купиш, пък те са по на 400-500 хиляди и почваш това да оправиш, това да оправиш и постоянно оправяш, а се взел уж по-ефтено и то накрая ефтено. Ти си заложил, имаш един бюджет, заложил си в един момент търсене, гледане, колко месеца? Над 6 месеца, 7-8 месеца. Проучване, гледане. От пролетта започнах и късна есен, ноември месец, моя си рожден ден успях да купя. Нямам някакви огромни ядове с тази кола. Си заложил за година и нещо. Сметка на малко по-скъпо да отидем. Доста по-скъпо от това, което можеш да намериш по къщи, по такова. Бих казал малко по-скъпо от моя живот, който е по-скъпа кола съм скупил с тази цел,
да нямам ядо, пътуваме, жената е от Китен, аз съм от Ямбол. Пътуваме, да, доста надълго, да, и да имаме деца возиш, да. Сигурен семейен автомобил. И все пак да е новичка, защото по нашите черга деца кара. 4 години, 5 колата за мен е като нова, нали? За някои. И за много хора е така, да. Няма какво да се лъжим. 5 годишна кола си е новичка, да. Но си заложил да го вземеш от представителство, да имаш все пак реална история на автомобила. Точно, да. И там да ти кажат, поддържана е колата в наш сервис, докато е била гаранционна. Обслужвана с документи, с всичко. Което си е важно за скъпа кола, защото... Много е важно, да, защото и са и по-скъпи нещата. Особено, нали, които скоростите са ти автомат, DSG, и там е много важно да си е било в представителството, да си е всичко, да е обслужвано защото там, като минали километрите, викаш, взеха на 200, тези DSG-та ги дават да са окей, ама тя вече на 400 и тези DSG-та на 400 не са вече. Има неща, които се сменят. Малко става като консуматив. Точно, да, сменят се, но нали вече над 400 почва да. Значи те за година и нещо проблеми. Няма, само масло. Маслото съм сменил за година и половина на двигателя и тук при 20 дена, да кажем, ми се обадиха задни накладки. Имаш и спомен. Сега хората обичат те неща. Знам, нещата са различни. Смисъл, дали ще е в официално сервис, дали ще е някъде, какви части ще сложим алтернативни. Обаче имаш и така спомен пари, нещо, накладки, труд. Накладките 60 лева съм скупила. Сега ще се почне алтернативни, нали? Имат представителство, нали? И там труд за 30-40 лева се смята накладки. Проблема е, че е с електрическа ръчна и не всеки един може майстор, нали? Те може би повечето хора вече имат програма, но трябва с тази програма да избута да се сбута буталцето назад и тогава след да ти сменят накладките. Не става с гаргите, нали? Не става с гаргите да ги върне, да ги смени. Трябва компютър, който да върне това, но вече имат доста майстори, вече имат те разполагат софтуери. Да. Това е нормални неща, които е. И тук като сменях маслото, забелязах някои неща, които вече след малко... дигна на капака да не кажеш, защото даже го държим отворен. Да може да не е всичко. Забелязах при смяната на маслото някои неща и после се поразпитах малко и забелязах, че и след като прочетах, че имат проблеми с дифтунките и тук вече е омаслено на първи и на втори цилиндър, около дюзите вече е по-омаслено малко и това говорят като консуматив, то се говори като обслужване на дюзите. Свалят се и се сменят някакви дифтунки, това, което аз съм научил и съм знал, но... Виж какво, важното е, че нямаш ядове с дюзите, смисъл, защото там вече парите вече са сериозни и има хора за тези дюзи си плачат с крокодилските сълзи. За сега нямам проблеми. Той това ми казаха, че не е някакъв сериозен проблем, за момента, по принцип немеца като го е направил да не го барам, нали, за по-нататък, ако вземе много да олива, тогава иначе така казаха, че да, имаш някакъв минимален проблем, наблюдавай го. Заложил си на дизеловия мотор, по-икономичен. Да, за в града бих казал 140 коните, чак само да го натиснем. Да го забравим, да си тръгнем, така че е бързане. Доволен съм, всичко е, може би една идея, ако беше, то не знаеш, понякога всеки си вика малко, после почеш да караш, може малко повече, после малко повече, май още повече трябва. 170 коня имаше. Имаше и 140, 170 и 177. Да, но моят е най-малкият. Нали, чул съм за там някакви софтуер нещо да го оправят, ама съм чул, че и на после скоростта, ако ти е малко там. Оказва влияние. Да, и просто решил съм да не барам, така съм го направил, немеца го е направил така си е окей, колата върви, няма возиме, доволен съм. Ще пробваш малко повече да гори, не знам на другите как е, софтуерно там може би като съм взел от представителството, нали, някакви апдейтват софтуери и така нататък. Не знам, бях прочел пак някакви форуми. Зимата под 10 не ми пада. Естествено караме на къси разстояние, там градината на детето е къс, на къси разстояние гаса паля.
10 ми е малко повечко ми е от това по книжка, дето го дават и дето хората по форма. Книжка го дават 6 и 2 градско 5 7 комбинирано, 4 и 8. Зимата си е на късо си работи в... Извън града ми пада примерно на 6,5, карам 130-140 на 6,5, което смятам, че е приличен разход за... Аз мисля, че си имаме проблеми с нашата нафта, ама това е друга тема, да не я захващаме. Едно е да караме с хубава нафта, друго да караме с лоша. Но това е такова. По-новички, нали, като по-старее, то тогава той и с нафтата, и с дюзите, и турбини, като станат по-стари колите, почват да си искат тяхното, няма как. Със сигурност в България горивото, знаем, че не е първо качество, нали, знаем, но това е че сега те питам, преди това, друга кола. Имал съм преди това френски автомобил, Renault Clio. То е трудно да се правят сравнения, но да тръгнем сега. Не. Като екстри, като такива неща и возия, дето каза, имаш 4-членно семейство, все пак е важно, дето викаш, дори да не те е баш на чергата, за сигурност, за много неща, е много дълбока тема, няма да захващам, но така като екстри, возия, дълъг път, нали, дълъг за нашите географски размери, тук е пространство, но като караш, как доволен ли си от колата? Какви екстри, как да кажеш на хората, дето семейни ще търсят кола? Да, моята кола е Comfort Line, да кажем, Passat B7, има 3 модела, Treadline, Comfort Line и Highline. Моята е средния вариант, Comfort Line. Нямам асистенс, имам само един асистенс, който намира шофьора че е изморен и ми смисля, че трябва да спра да пия кафенци. Да, и си показва една чашка. Една чашка кафе, да спра за кафенци. Но други асистенси нямам, това има много асистенс. Примерно съм паркиран, има асистенс да спазва дистанция от колите и така нататък, нали, моите ги няма, но по принцип... Един колега с чисто нов Golf, нали, и той го разправяше, че сама си паркира такова, но вика, прецених, че тая екстра малката, ще си паркирам аз за тези пари, нали? И аз един мой приятел, нова класа си, пускал го да паркирам, държи волана, защото вика, с нова човек, нещо се случи, нали, не ми се занимава с сервизи. Иначе от това ми има автопилот, колата нормално се движи, автоматично. Идеално е, много добре е обушумено, спрямо Реното, като съм се движил, той е бензиново, увеличаваш музиката да не чуваш, нали, звука от двигателя, защото, нали, на 140 вече е, нали, а тая кола 140 е прилично обушумена, е музичката топличко, приятно, няма много екстри вътре, подглед на седалките има, може би после ще погледнем така нататък. Добре. Някакви климатроничи, културна работа. Ще го направя. Някаква голяма навигация, малка навигация. Добре, возията е приятна да се возиш, семейството, да пътуваш. Иначе сега, примерно, във втората част ще ги разгледаме. Последно да те попитам и да мина към един въпрос, дето го задавам на всички, и да почва втората част да те попитам. Сега, примерно, гледал ли си Volkswagen Passat? Нали, като алтернативни модели, гледал ли си, да кажем, друга марка? Примерно, да кажем Hyundai i40. От тези години и такова го дават, нали, вече конкурентен на Passat, като такива неща. Hyundai доста навлиза, но особено в тия години, нали. Немското така, нали, знаеш. Заложил си на това нещо. Също така знам, нали, като Hyundai, нали, като ти Passat, всеки един ще знае Passat, какъв е модела, знаем го модела, всичко е с цел, че тази кола сега е нова, но след, нали, надявам, ще я карам години наред и тази кола няма само да я карам, ще трябва да я обслужвам, да я сменям, тя ще се щупи нещо, за да мога като отида при майстора да си знае майстора, Passat, той го знае, затваря си очите и знае как да ми смени или кое с нещо, защото той го е сменял вече. Заложил си на това нещо. Това исках да е масова кола с цел да лесна за обслужване, нали. Hyundai не че не е масова, но малко не знам. Първа навлезе. Първа ще се доказва. Навлиза. Да. Има доста години Hyundai, сега вече едно да я купиш, дето си говориме, друго да я вземем втора и после с идеята да я караме поне още 5, 6, 7, 10 години, дай Боже да ми здраве. 10 години ми се да я покара моята, живот и здраве. Дай Боже живот и здраве, да почнем да ги сменяме през 2, през 3 години, да стигнем това стандарта, нали? Много е така, през 2-3 години е доста голям стандарт, нали, така. Живот и здраве, ние сме живи и здраве да ги броим години, такъв е лафа. Добре, за формолшъна сега, защото сноуборд, такива, ходиш по планини, по снегове,
Замисля се ли или вече в един момент прецени пък... Има колега, който ми каза, защото е кола 4x4, като ще трябва... 2 седмици, примерно. Един месец, да, 2 месеца, да, на почивката и после през другото време, лятото, само тези колела се задвижат, нали, ще ти гори повече, ще обслужваш раздатки, там масла, тя не можеш само да караш, ще трябва да обслужваш, нали, не можеш. Нали, другия лаф е, казвам, да, така е, нали, по-икономично, няма да правиш другото, пък че, нали, кефа цена няма, нали, плащаш за всичко, което искаш да ти е кеф. Така, по принцип автомата хубаво е да бъде 4x4 за мен. За първи път имам автоматична скорост, нали, клас автоматична скорост кутии и за мен по принцип автомата е хубаво да бъде 4x4, за да нямаш никакви проблеми, особено зимата, защото зимата, качах съм миналата зима, нали, на Витоша, виждам, потеглям, ама, нали, малко така с недоверие, така малко е... Да, има системи против подхлъзна, ама друга четирите колела, дето викаш да тръгнеш да ги включиш. Нали, там много място бяхме със семейството, нали, назад, напред, малко така се помотах, нали, и виждам какво е кола, нали, автоматик, не е като ръчна да сложиш на втора, да режеш малко газ, да лашнеш нещо да направиш. Нещо, да. Тук нямаш варианти. Да, настъпва с педала и кажеш да тръгнем, защото малко по-като градска кола, нали. Не съм се качвал в големи снегове нагоре, така да видиш как. Да видя, да. Гумите са важни. Гумите, да, сравнително са нови, нали. 2-3 годишни, за България 2-3 години гуми са като нови, нали. Добре. Нали, ще трябва да се сменят, няма как да караш, нали, 100 години с такива гуми. Това е положението. Смятам, че е прилично, нали, спрямо карането моето. Не ходя много често, нали, на сноуборд, карам, да, но ползвам лифчета, по-приятно, да не ги мисля така. Последен общ въпрос и минаваме към втората част. Втора. Войната по пътищата. Какво ти е мнението за това така наречената война? Изобщо това е явление? Аз винаги съм казал, че не се притеснявам аз да не се блъсна, а се притеснявам някой да не ме блъсне. Нали, аз съм сигурен в себе си, в моите умения, нали, внимавам дори на път предимство намалям на кръстовището, да се огледам, да видя, нали, нещо да не стане и така нататък. Има доста и млади, и по-възрастни шофьори, които, нали, не внимават, не предприемат, нали, не преценяват, нали, предприемат някакви рискови изпреварвания и така нататък, не преценяват обстановката, хлъзгаво време, скоростта, обстановката, нали, всичко, нали, и се случват такива неща, които трябва да бъдем внимателни, трябва да бъдем коректни на пътищата. Също така тези караници да се бият по кръстовища, поради това, че на един не му дал предимството и той си за да се бие. Това ли е живота? Да се борим, заради едно предимство, нали, да скачаш, да се биеш, така нататък, нали. Това не смятам, че е нормално. Това е ненормално. Ненормално, да, в смисъл за едно предимство. Пусти го да мине и чак толкова не се закача, не виждам. Има много агресивни хора и явно не знам. Живота може би в България малко ги стресирали, да я знам малко. И то не остава време се и дай да си го изкараме на колегата. Пътчето е опасен. Много голяма тема за дискусия, да я развием, да говорим. Трябва да внимават хората, както шофират. По-мъдричко така. По-мъдричко, да. Най-вече по-мъдричко, внимателно да преценят обстановката, времето, всичко както е и така. Добре, ще направим сега и втората част, че нямаме време. Добре. Благодаря ти за първата част. Гледайте и втората част, лайквайте, шервайте, камбанки, абонати и така. До нови срещи и до следващата седмица във втората част.